Аре да играме 6 на 6 поне. Може ли да се включиш, колега? Не може на два мача след това. Може ли на два мача? Не лама на место, вечна. Няма никакви проблеми да играме. Или там некои, то още колега там се следате. Не, а пак да загрява. Глупости пак по-добре един човек, по-малко. Ей, вие, двама човека по-малко, това е... На всяка, ако ви служиме да не подадат консултация. Вече помислил, мислил. Само ти от нещата. Руче, може така да... Топко, какво ще подложи, Руче? Голямо значение е като. Нямаме никакви претенции. Дай, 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 Я ви само, дали се вижда хубаво. Ето е добре ли на това лево? Става хубаво, малко да се започваме. Аз не си говорил, айде. Айде да си играме на прес. Ейче! Да, на кое? На сарята. Нали е зелена? Давай, взимай начин. Да, ти ти.
Да, сега взем си. Сам! Браво! Бие! Няма нищо, няма да се обаждаме заради това. Бабката, бабка. Браво, браво. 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 Браво, браво.
Кафе да. Пак закъсняват смаки. Няма нищо, браво!
на време. И нали знаеш ми ето кога, кога е притиск, как съм карал. Гърба е в кабинал. Не, кой е срещу? Срещу! Аз сме трима човека, един е в центъра. Така, ни ще ги подава. Тога, краш, стой, бе, почивай. Айде, айде, отвори, отвори. Така няма стената. Още. Опа, срещне. Бегле, ето това, ръца, остани, ръца. Айде, хайде. Идва. Така, срещне. Пак. Без фал. Точно така. Да го спирам.